решихме да посветиме тази година нашия хайдушки поход на 110 годишнината от Илинденско-Преображенското въстание. Ще помоля за минута мълчание да отдадем почест на всички тези хайдути и воеводи, които са дали живота си за свободата на нашите родни родопи. Готови за стрелба. Този залп ще бъде за илинденци и за един от нашите кумири, капитан Петко Войвода, който е доказал, че истински българин и неговото име трябва да се помни дори в 21 век, защото той е бил защитник на всички българи, независимо от тяхната вяра, християни и мухамедани, за капитан Петко Войвода и за илинденци. По моя команда. Готови? Огън!